Как може да си толкова малка, сладка и чаровна? Как може? И си имаш розови лапки? Оле, Боже. Кой не мама сладкото момиче? Оле, Боже. Кой, баба? Тумба, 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 тумба. Я покажи гърба да я видим. Ето я. О, каква е сладка. Я опашката. О, прекрасна опашка имаш. Късичка? Много си сладка. И бозянки. Еми, ти си съвършенна. Ти си съвършенна, маничката ми ти. Боже, толкова сладко момиче. Я коремчето да видиме. Кой е маничките лапички? Айде при мама да папкаш. Да, мамо. Кой не мама сладкото? Джуго, джуго, джуго. Джуги, джуги, джуги. Да. Да. Бебенце. Ето я. Лейди Мармалад. Лейди Мармалейд. Тя е мармеладка. Конфитюрка. Мармеладка. Ой, Лили, кой малките бушки? Кой малките бушки? Да. Ето я. Джуджинката е сладка. Кой плаче там? Айде, мамо. Ето я. Айде, връщай. Да върна ли? Айде. Ой, джуджонка. Айде при братчетата. Айде. Лека нож. Лека нож. Айде, мама. Мама, отивай при децата. Отивай при децата, мама. Да, мамо. Ей, красавице. Красавице. Ох, Гогич мой маленький.